Честит 3 март, честит празник, мили българи! Честито да ни е освобождението и правото да живеем свободно и независими от други империи. Нашите предци са поискали и заслужили това си право. Те са се борили и преди освобождението, и след освобождението на България са доказали също с работливостта си и с находчивостта си един сериозен подем, който е рядко срещан в Европа. За около 40-50 години България се превръща в една от най-добре развитите цивилизации на Балканите тогава. Право, което ние днес трябва да заслужим, както и да заслужим това, че сме потомци на тези славни българи. Днес трябва да се гордеем наистина със своята независимост, но и да намерим сили и морал да позволим и да помогнем на други държави също да получат своята независимост. Никой не е длъжен в днешно време да се кланя на някой, който е по-силен и да му угажда каквото и да поиска той. Няма такъв начин, при който да говорим за мир, за справедливост, след като някой може да ти нахлуе в границите, да си вземе каквото си иска и да каже: аз сега правим мир. Намирам за много тъжно и непристойно поведението на разни точково-африкански, на разни копейки и други подобни странни креатури, които нямат морала и се мислят даже за някакси много интелектуално извисени, за силно разбирачи на световната геополитика. Не е толкова важна геополитиката. Не е важно да си голям разбирач. Важно е първо да имаш морал, да имаш ценности, да имаш една ценностна система дори и да я отстояваш, както и да имаш очи за справедливостта около себе си, както и на хората около теб, да им позволиш да имат това, което и ти искаш. Не е никак нормално в днешно време някой да се кланя на силни диктатори, на буквално изверги, които могат да си позволят, защото са силни, както Тръмп беше казал, да застреля човек на Пето авеню, и това е нормално. Не е престъпление, защото той го е направил. Той е великият диктатор. По същия начин и Путин в Русия. Така че дано да имаме доблестта да заслужим, както и нашите са го направили, правото ни да сме